Евангелието от Матей, 17 глава, 14 до 22 стих, започва тъй. Когато отидоха при народа, приближи се до Исуса един човек, който падна на колене пред него и рече: Господи, помилуй сина ми, по новолуние го хваща бяс, излез страда, защото често пада в огън и често във вода. Нека да обърнем внимание на думите «когато дойдоха при народа». Тук става дума за Исус Христос и трима от неговите ученици Петър, Яков и Йоан. Те идват при народа веднага след преображението на Господа на планината Табор. При преображението си Исус Христос е разговарял с Моисей и Илия, показал е божествената си слава, но забележете, че след това Той слиза при народа и отново е лесно достъпен, както винаги. Нито славата му, нито разговорите с великите пророци са го направили незаинтересован от нуждите и страданията на хората. Истински издигнатият човек не смята за недостойно да разговаря с обикновените хора и не се отдалечава от тях, а напротив, приближава се. По-нататък писанието продължава думите на бащата. Цитирам: «Водих го при учениците ти, ала те не можаха да го изцелят». Край на цитата. Преди преображението си, Господ беше дал на учениците си власт и ги беше пратил да изгонват зли духове и да изцеляват всяка болест и всяка немощ от народа. И в това си служение те са били успешни. Но в този случай те се оказват безсилни да извършат делото, за което са били пратени. Някои смятат, че Господ е допуснал това, за да им напомни за тяхното смирение. Онези, които са специално облагодетелствани от Бога с дарби и сили, не бива да забравят, че са само слаби човеци и че без Бога не могат да вършат нищо. Следващия стих казва: «А Исус отговори и рече: О, роде неверен и развратен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя?» Тук виждаме Господ да изобличава онези, които са били там с думите «О, роде неверен и развратен». Тези думи, казани тук, не се отнасят само за учениците, а по-скоро за народа и може би особено за книжниците, които са били там. Като разказва същия този случай, евангелист Марк споменава, че там е имало книжници, които са злорадствали над учениците, понеже последните се сблъскали с случай, който е бил твърде труден за тях. Неверието и моралната деградация на един народ или на едно поколение са възмутителни пред Бога. Неверието и моралната деградация са причина да не се решават проблеми, които, макар и много трудни, биха могли да бъдат решени. И сам Господ не е правил много чудеса там, където царува неверие. Неверието лишава народа от благословението, което би могъл да има, и е причина да останат неизвършени много полезни дела. По-нататък писанието казва, че Господ пожелал страдащият да бъде доведен при него и запретил на беса. Бесът излязъл от момчето и от тоя час то оздравяло. Забележете, че Господ е изцелил и напълно възстановил здравето на това дете. Макар народът да беше неверен и развратен и Господ да беше разгневен, той не престана да бъде милостив. Дори в най-голямото си негодование Господ не затвори вратата на своето състрадание. Някъде в Библията беше написано: «Щедър и милостив е Господ, дълго търпелив и много милостив. Той не се гневи до край, нито се вечно сърди». По-нататък четем: «Тогава учениците пристъпиха към Исуса насаме и му рекоха: Защо не можахме ние да го изгоним?» Да обърнем внимание тук на написаното: учениците пристъпиха към Исуса насаме. Насаме пред Бога, където никое човешко око не вижда, учениците можаха да изповядат своите немощи и заблуди и да търсят причината за своя неуспех. Те се възползваха от свободния достъп до Господ Исус Христос, за да обсъдят свободно и конкретно с Него проблемите, които имаха. Онези, от които Господ очаква да вършат добри дела, имат нужда да поддържат лично общение с Господа. Да се греши е човешко, но да се упорства в грешките е вече дяволска работа. Мъдрият човек желая да разбере къде греши,
за да може да се поправи. По-назатък писанието казва, а Исус им рече, поради вашето неверие. Когато говореше на бащата на детето и на народа, Господ приписа причината за неуспеха на тях. Когато говореше на учениците си, той приписа същото това на тяхното неверие. Истината беше, че имаше вина и от двете страни. Но за човека е по-полезно да знае собствените си грешки, отколкото грешките на другите. А писанието продължава с думите на Господа. Защото, истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно и речете на тая планина, премести се от тук там, тя ще се премести и нищо няма да бъде за вас невъзможно. С предишните си думи, Господ укори учениците си за неверието им. Тук обаче виждаме, че веднага след това ги насърчи да имат по-силна вяра. Споменахме по-горе, че Господ беше дал на учениците си власт да изгонват лоши духове и да изцеряват всяка болест и всяка немощ у народа. И имаме основание да кажем, че възможно е учениците да са се усъмнили, натъквайки се на този по-труден случай, да са помислили, че Господ не им е дал достатъчно сили, или пък, че даденото им от Бога е било отнето. С други думи, в този момент те не са имали онази сила и увереност в обещанието и присъствието на Господа с тях, каквато е трябвало да имат. Добре е човек да не бъде самонадеян, но не е добре да се съмнява в силата, която Бог му е дал. Не е добре за човека да се усъмнява в Божията сила и власт. Бог не ни е дал нашето призвание, за да се съмняваме в Него. Но на практика ние не можем сами да преценим колко силна е вярата ни. Едно нещо обаче можем да кажем тук. Ако се усъмним в Божията сила, когато тя е на наша страна, със сигурност не след дълго животът ще ни покаже, че сме безпомощни пред сериозните проблеми. И последните думи на този евангелски разказ са продължение на думите на Господа, който казва: „Тоя пък род не излиза, освен с молитва и пост“. Някои от поднебесните сили на злобата, срещу които се борим, са по-силни от други и е по-трудно тяхната сила да бъде победена. Но тяхната сила не бива да обезсърчава нашата вяра, а трябва да ни подтиква към още по-голямо усърдие в прилагането на нашата сила. Тоя, който е във вас, е по-голям от оногова, който е в света, казва свети Йоан Богослов. Борбата с по-силните обаче изисква по-силна вяра и дисциплина. Вярата, която решава проблеми големи като планини, не идва случайно. Върху тази вяра трябва да се работи с молитва, пост и други духовни упражнения. Богу нашему, който е извор на вяра и сила, да бъде слава во веки. Амин.